интерактивността. Едно от най-големите преимущества на интернет. Значи, никъде вие не може в нито една медия. Пускате реклама, пускате някакво действие. Вие не можете така веднага да видите дали има резултат от това действие. И дали този потенциален клиент, който вие обучате в момента, прави действието. В интернет вие можете да направите call to action, в който вие можете всяка секунда да видите какъв е резултат. Да получите поръчка онлайн, веднага да отговорите, да обработите и да направите това общуване без дори да виждате лицето в среща. И всичко това за една минута. Интерактивността е голямо преимущество на интернет. Таргетиране. Вече може да таргетирате по пол, по възраст, по градове, по часови зони, както искате. Има средства, които вие сами може да се създадете маркетинг кампания в интернет, да си я настроите, да си я стартирате, да видите дали резултатът ви удовлетворява, да я стопирате. Ако не ви удовлетворява резултата, да промените заглавие, да промените креатив, да промените излъчване и така нататък, за да може да проверите веднага ефективността на тази интернет кампания. Ценово, цена на 1000, ценово интернет е най-ефективната медия. Все още. После ще видим примери за това колко струва един потенциален клиент от различни маркетинг-комуникационни канали в нашите практически примери. Там ще видите разликата. Цена на 1000, ако говорим главно за обхвата, нали виждате? Цената за 1000 е обхвата на медия. Колко ще платим, за да достигнем до 1000 души? Все още е най-ниска цена. Измереността на интернет маркетинг е ключов предимство. Значи това е изключително най-измеримата медия. Няма друга медия, в която веднага, в реално време, вие може да видите и да измерите резултат. И ако не ви харесва, да го промените за минути. И бъдете толкова гъвкави, правите един каталог, печатате един каталог, инвестирате един месец в този каталог и след това го пращате и по него няма никаква поръчка. Обаче аз го направя онлайн каталог. Веднага мога да проверя какъв е резултат. И ако не ми харесва, даже да променя. Може да съм направил потребна навигацията и да не мотивирам хората да пуснат поръчка. Но аз веднага мога да го измеря, веднага мога да го променя. Преди се дах 10 000 лева, за да напечатам 8000 тираж каталог. Уникално! Уникално! Тоест интернет ни помага и ни да инвестираме по-правилно, като измерваме веднага ефективността. Ще ви покажете ли нещо по-късно? Най-кратко време за подготовка на кампания. Значи, ние сме имали 5 дни подготовка на много голяма кампания в интернет. Докато, примерно, ако е същата кампания, 10 000 лева, примерно, офлайн ви трябват минимум 3 седмици. Ако трябва да планирате интеграция на 35 канала, 3 седмици, даже много ще ви е трудно, ще го планирате всичко за 3 седмици. Креатив, печат, флошки, медиабайнг, концепция, стратегия, всичко за 3 седмици. За една седмица в интернет не може да стане. Даже много. В зависимост каква е компанията, на една седмица е един от един става. Много кратко време за подготовка. Възможност за тестване. Няма друга медия, която ви позволява такава гъвкавост и възможност за тестване. Аз тествах, примерно, когато пуснах в Facebook за обучението в София, тествах различен креатив на иконката, която е пред малкото каренце. Т.е. със заглавие, малък текст и линк към страницата за повече информация и регистрация. Сега от двете знам кое работи по-добре. В смисъл, кое ми дава повече повече кликове, но тези кликове, нали, по-голямо конвертиране на хората, които се регистрират. Така че това всичко теста става за една минути, но не всичко това е най-бърза промяна на креатива, с цел подобряване на ефективност и дадена. Но вече тук има много други неща и конкретни условия, параметри, ключови фактори, измеримост и така нататък, което е предмет на следващата ни практическа лекция във Варна на 17 юли. Надявам се там да съберем група и ще бъдем във Варна.